Повечето от вас имат на представа каква е ролята на архитектите в нашето общество. Ние правим сгради. Сега обаче ще ви покажа другата гледна точка, а именно как ние се виждаме в обществото и какви са образите, които ние опитваме да създаваме. И естествено, започваме с най-класическия образ, този на безкомпромисния творец. Този, който е склонен да взриви строителната площадка, ако не се изпълни неговия дизайн. Няма как да минем без всемогъщия теоретик, който вярва, че неговите сгради могат да променят обществото, но в действителност накрая обикновено само той се променя. Да минем през образа на непринудения артист, който вярва, че сградата му е изкуство, а нищо друго няма значение. Истината е, че повечето архитекти са последователи на готови идеи. Самия аз винаги съм вярвал в образа на изследователят. Този, който търси да открие нови територии и да разшири хоризонта на своята професия. За мен всеки един проект е едно пътешествие в непозната дистанция, среща с нови хора, нови събития, ситуации. Понякога можеш да скъсаш платно, понякога може да те нападне племе сърдити общинари, но в крайна сметка абсолютно винаги си длъжен точно ти да поддържаш курса, така че пътешествието да стигне до крайна точка. До сега съм имал възможността да проектирам на високо. Имах честта да съм част от екипа, създал едни от най-емблематичните сгради на съвременна София. Проектирал съм на ниско, а дори и на вода, за да осъзная две неща. Първото е, че няма такова нещо като невъзможен проект. А второто е, че границите на професията ми не ме устройват. Така днес ще ви разкажа за едно пътешествие, на което потеглих преди няколко години. А именно, какво бих могъл да дам на професията си в 21 век? Какво мога да създам по-различно за нея? Естествено, започвам с заключението, до което стигнах на базата на проучването си. А именно, че архитектурата е едно огледало. Огледало на обществото, огледало на действителността, в която се случва, като това най-ясно и точно си личи в сградите, които представляват периода, в който се строят. Пример мога да дам с обществото на вярата или средновековието. Големия размер на храмовете и на дворците, които се строят в този период, ясно и точно показват иерархията и разделението на обществото между управляващи и управлявани. Друг пример, който бих могъл да дам, е обществото на индустрията. Фабриките и блоковете ясно и точно ни казват едно, а именно индивида няма значение за сметка на колектива. И така достигаме до днешното общество, обществото на дигиталната революция. Днес 7,5 милиарда населяват нашата планета, от които половината имат достъп до интернет. Средно статистически всички ползваме интернет 4 часа седмично, което в действителност изобщо не е много. Ако обаче това проучване се погледне по-задълбочено, се вижда, че хората на възраст между 8 и 18 години ползват интернет 9 часа дневно. Това ясно и точно показва, че поколението, което идва, ще има коренно различно възприятие на действителността от поколението, което я създава. И така, аз реших да проуча какво може да стои под ценностната система на едно такова дигитално общество. А именно това е стойността на нематериалното. Именно нематериалното състояние на интернет и на дигиталните технологии ни позволява да може да пазаруваме на другия край на света, позволява ни да може да комуникираме с други хора на други континенти, позволява ни дори да сложим всичката информация в света в една обикновена страница. И тогава целият този потенциал ме накара да се замисля, окей, ами тогава що пък да не направим нематериално пространство? Отговорът естествено беше пред мен, такива пространства има много и навсякъде. Ще ви дам пример с това, което всички най-често виждат, а именно уличното осветление. Пространствата, създадени от уличните лампи, са пространства, създадени от светлина. А тази светлина ви казва, тук е сигурно да минете. Ако трябва да изберете една от двете пътеки, обикновено ще изберете именно осветената, защото това е пространство, което ви дава безопасност. И вдъхновен от динамиката, която може да създаде една такава идея, си казах, окей, какво повече може да направим от това? Така достигаме до първия проект, за който искам да ви разкажа днес, а именно невидимият музей, който се намира в ЕНИКП в Истанбул. Идеята за невидимия музей започна още докато бях студент в Италия
И тогава моите професори имаха неблагоразумието да ме попитат как си представя музея на бъдещето. И ако повечето нормални хора биха си представили нещо като тази прекрасна сграда, моята логика естествено ме отведе в коренно различна посока. Аз парафразирах въпроса и си казах как може да създам един ефективен музей, който да отговори на интернет. Защо на интернет? Защото чрез него ние в момента можем да видим всяко едно произведение на изкуството, на нашия телефон или компютър, когато си пожелаеме. И така осъзнах, че не трябва да наблягам толкова на архитектурната форма в това упражнение, а трябва да разгледам формата на архитектурата, която правя. Какво е състоянието на сградата. И именно тогава взех решението да направя първата нематериална сграда. Тук идва един фундаментален въпрос. Какво би разделило нематериално пространство от сграда? За целта аз реших да филтрирам основни характеристики. За да имаш една сграда, тя трябва да ти даде чувство за комфорт, да не ти е студено през зимата. Трябва да ти даде чувство за уединение, да не те дразни шума около тебе. Трябва да ти даде подслон, да не те вали дъжда. И трябва да изпълнява функция. Трябва да има дадена цел, с която е създадена. Това бяха четирите характеристики, които си казах, окей, ако спазя тези правила, може и да се класирам за сграда. Както всеки един архитект, аз реших да подбера своите материали в началото на проекта, с малката разлика, че реших, че моите материали ще са устройства. Ще са технологии, всяка от които по един или друг начин в момента е революционна в своята сфера. Проектът, както казах, се намира в ЕНИКП, която е инфраструктурна точка. Инфраструктурата доста тежко разделя квартала на 4 части и мен ми се искаше, вместо да бъде делител, именно това място да се превърне в обединител. А това може да се случи, ако инфраструктурата, влаковете и колите минат под земята, а върху тях се изгради един градски парк. И в крайна сметка бях поканен в Истанбул, в института Саутгалата, да представя този проект пред доста видни личности. И честно ви казвам, това е един от най-щастливите мигове в професионалната ми кариера, когато застанах в залата и казах, дами и господа, това е моя музей. Можете да си представите, че хората ме гледаха доста объркано в този момент. Но истината е, че този на пръв поглед изглеждаш градски парк в своята основа крие всички устройства, необходими, за да може да се създаде първата нематериална сграда. Както ви казах, започваме от комфорт. Това беше първата характеристика. Аз си казах, окей, добре, трябва да се чувствам добре в моят музей, трябва да ми е топло. За целта създадох изкуствен микроклимат. Това постигнах като създадох климатична система, работеща на принципа на конвекцията. А именно, топлия въздух се качва нагоре, студения слиза надолу. Ако можеш да насочиш потока между вход и изход, ти можеш да направиш течение. И това и направих. В действителност създадох система от въздуховоди, които можеха да генерират подобни потоци от въздух. И така направих първите стени за музея си, а именно стени от температура. Едновременно с това обаче ми трябваше уединение. В един музей, ако обикновено търсиш уединение, то ще бъде по-скоро едно малко по-тихо място, да речем. Горе-долу повече не можеш да спечелиш. И тогава си казах, окей, как мога да намеря тишина без стена? Опцията я има. Нарича се Active Noise Control. Технологията се използва в производството на слушалки. И тя гласи следното. Звукът е вълна. Ако можеш да сблъскаш тази вълна със същата, но обратен резонанс, ти я анулираш. Естествено, това е идеална ситуация. И аз си казах, че идеални ситуации няма. Но в действителност, ако погледнем малко по-дълбоко, има един шум, който може да предвиждаме и който просто се увеличава и стихва. И това е шума, от който обикновено ни пазят стените, а именно трафика. Поради тази причина, в моя музей, в цялата му периферия, има система от микрофони, а под всяка една пейка има системи от озвучаване. И така, всеки път, когато трафика се засилва, моите колони генерират антизвук и по този начин намаляват шума. Така, създадох вторите си стени, а именно стените от звук. Все пак трябваше и покрив. Неща трябваше да намеря някакво решение за това. И тук попадах на едно изключително интересно изобретение, което мен много ме зарадва, а именно въздушен чадър. Въздушният чадър е доста проста концепция в действителност. Това е тръба, която на върха си има мотор. Мотора засмуква въздуха отдолу и го изкарва отгоре под формата на въздушна маса с около диаметър метър, метър и половина,
която всъщност отблъсква и пренасочва дъжда, така че да не падне върху тебе. Като един класически архитект, реших да им взема идеята и да я мащабизирам 5 пъти, което щеше да ми даде възможността действително да създам въздушен покрив от около 4 до 5 метра. А ако пък направя една такава система от пилони, аз щях да имам покрив на целия си музей, който да работи когато вали и да не работи когато грее слънце. Така, имах и покрив от въздух. Но накрая остана най-важното, именно причината да започне този проект. Функцията. За функцията реших да се обърна към дигиталните технологии. Така попаднах на augmented reality или добавената реалност. Добавената реалност ни дава възможността да виждаме дигитални обекти в реално време. Естествено, за целта ти трябва устройство, било то очила, телефон или таблет. Но ако в момента тези технологии малко лично на мен ми приличат на мобифоните от 80 и 90-те години, мога да ви гарантирам, че до няколко години те ще са модни аксесуари. И така си казах, окей, ако мога да визуализирам едно купче пред себе си, защо да не мога да визуализирам една стена, а ако мога да визуализирам една стена, която е дигитална, защо да не е стая? Ако са няколко стаи, защо да не е сграда? И именно точно това направих. Всичката визуална информация, която се показва в невидимия музей, е направена от добавена реалност, направена от интернет. Така, действителност, аз дадох и своята функция. И тъй като цялото това нещо ще се потенциално да се превърне в един енергиен дракон, реших, че трябва по някакъв начин да го захраня. Трябва това нещо да бъде ефективно, както казах. За целта се възползвах от условията, които мястото ми даваше. Както казах, НИКП е инфраструктурна точка. Там се събират влак, ферибот, метро, автобуси. Това означава, че ежедневно през този парк щеше да има поток от 1000 човека. За целта аз изолирах централната алея на парка и в нея поставих кинетична настилка. Кинетичната настилка е изключително просто устройство, което също вече се произвежда. А тя ти дава следната възможност. С всяка една стъпка от натиска, който ти генерираш върху плочката, да произведеш 7 вата. Дължината на алеята е 200 метра. Това са около 330 стъпки. Може да си представите, че по този начин моя музей вместо пасив за средата си, щеше да се превърне в един страшно силен енергиен актив, от който не просто щеше да получава достатъчно захранване, ами да може да го преразпредели към останалите точки. Така имах всичко. В действителност имах всичко, за да направя моята нематериална сграда. И ако цялото това нещо, система от устройство ви звучи като един мишмаш, истината е, че всяко едно от тях беше поставено в перфектна координатна система, така че заедно всички устройства, заедно всички слоеве да могат да работят в унисон, като един перфектен оркестър. И ако повечето от вас се чудят в този момент, защо по дяволите правя живота черен, действителност, както ви казах, първата причина беше, исках да направя ефективен музей. Когато няма никой в моя музей, той работи на 0%. Нито едно от устройствата не се използва. Когато се появят първите хора, машините се задвижват. Генерират се първите пространства. Когато дойдат повече хора, растат пространствата, докато не достигне до пълния си капацитет и не се изключи напълно, когато хората си тръгнат и по този начин всъщност отново само и само генерира енергия. Така, на практика създадох първата, поне доколкото аз съм видял, 100% ефективна сграда. Другата причина, която ви казах, беше интернет, а именно как мога да отговоря на дигиталното разпространяване на изкуството. И тук реших, че няма да отговарям директно, а ще парафразирам. Чрез добавянето на реалността, аз мога да дам и да покажа процеса, който стои зад създаването на едно отделно произведение на изкуство. Мога да разкажа историята, мога да накарам хората да изпитат емоцията, която е имал в главата си твореца, когато е създавал определеното произведение на изкуството. По този начин аз можех да дам и нова опция изобщо за музеографията за развитие напред. Като цяло, презентацията в Истанбул мина наистина доста готино. Накарах 8 професора от 4 различни държави да се карат помежду си като деца. И приех това за доста добър отзив. 2 месеца по-късно реших да пробвам да видя докъде може да стигне тази идея и участвах в световен конкурс на име Rethinking the Future Awards, който беше с доста водещи архитекти от цял свят като жури. И за мое щастие спечелих 1-ва награда. И тогава си казах, окей. Okay.
Мерси. И тогава си казах, окей, значи тази идея всъщност може би има огромен потенциал. И за да демонстрирам колко голям е потенциала, ще ви покажа именно следващия проект, който е един от последните, по които работиме, а именно глобалният небостъргач. По принцип аз никога не съм бил кой знае колко голям привърженик на темата за небостъргачите, освен ако не се правят на места, където наистина е необходимо. Небостъргачът е възникнал там, където имаш огромна гъстота на застрояване и нямаш друга опция, освен да отидеш нагоре. Естествено, като един истински представител на зодия Рак, реших, че тази диаграма, която ви показвам, може да я обърна с главата надолу и обратно назад. Защо направих това? Тази карта е следващия отговор. Това е глобална карта на всяка една точка в света, която има интернет. Когато моите професори видяха за първи път тази карта, ми казаха, че най-после съм намерил мастер план, който да отговаря на егото ми. Аз им казах да не се изказват смело, защото още не съм започвал да се захващам с космическа архитектура. Но, както и да е, за да направиш един небостъргач, ти трябва да си около 40 етажа нагоре. Това е написано правило, но така се счита. Аз реших да следвам този принцип. Взех всеки един от етажите си и го разхвърлях в най-големите градове, които имат достъп до интернет, в най-централните им площади. И си казах, окей, какво ще стане, ако монтираме същите тези устройства, които на пръв поглед не правят никакво впечатление на невидимия музей, във всеки един от тези площади. Това е резултат. Това е Трафалгар Сквер в Лондон, където дори и кралицата да направи проект няма да й позволя да я обстрои. В действителност, на приземният етаж виждате конкретната функция, която се показва в този момент, а всеки един етаж нагоре показва събитие, което се случва в друга държава, в друг континент. На практика, това е една глобална, взаимодействаща система. И ако трябва съм честен, е един проект, който изключително много ме забавлява, защото ако трябва да го покажа чисто като чертеж, той би бил нещо такова, а именно разрез през цялата планета. Най-горната точка, която виждате, е Европа, Холандия. След това преминаваме през Пекин, през Китай, стигаме до Нью-Йорк, там се обръщаме с главата надолу, защото слизаме надолу под екватора и съответно стигаме до Бразилия, Южна Африка и Сидни, Австралия. Антарктида трябва да ме простят, но не мисля, че точно в момента имат нужда от този проект. Така създадох сграда, която в действителност може да отговори на интернет. Сграда, която е глобална и неограничена. Сграда, която функционира като компютърна програма. Сграда, която е достъпна като телефонна апликация и може да се контролира от всеки, който я използва. Това е проект, който е комуникация между архитекта и между неговите потребители. Не е просто крайния резултат. В началото на тази година ние сформирахме един екип от доста млади и амбициозни хора, които се надяваме да постигнем това нещо и следващия път, когато се видиме, не просто да ви разказвам за концепции, а да мога да ви покажа прототип на първата в света глобална сграда. Като завършване на моята лекция, би желал да кажа нещо допълнително. Целта на разговора днес не е просто да ви разкажа за идеите, за които се боря и в които вярвам. Целта е да покажа, че всеки един човек от нас може да промени индустрията, в която се развива, стига да вярва и да има желание. Дигиталните технологии ни позволяват това нещо, те ни дават тази свобода. Не се страхувайте да търсите нови хоризонти, защото когато видите бряг в далечината, мога да ви гарантирам, че чувството е божествено.